Здравейте, аз съм Шарохекс и добре дошли отново в House Flipper. Ето че най-накрая, драги зрители, DLC-то с градините е пуснато. Вие си мислехте, че съм забрал за играта, но не. Просто ми стана малко скучно да оправям всеки път едно и също и затова реших да чакам. Така, имаме 3 къщи от Garden DLC-то и този гараж с бункер е от Апокалипсиса. Я да видим малко по-подробно за какво става дума. Така, обикновена къща с огромен двор. Следващата е малко по-голяма и прилича на хижа. А това тук е като лудница. Оле-ле мале! Да излезем в двора и да видя какво мога да оправя. Оле-ле, това тук е трева! Сериозно ли? Чакайте да я разкарам, че ще дойде полицията бързо! Махаме цялата трева, която имам в двора. Мисля, че успях да разкарам всички незаконни тревки в двора ми. Сега е време да взема косачката и да махнем тази трева. За да окося само тази част на двора, ми отне 12 минути. А имам горе-долу още два пъти повече. Не мога да повярвам. Най-накрая приключих с косенето на тревата. Единственото, което не ми харесва, е, че няма начин да премахна дърветата и те ще ми бъдат малка пречка. Но това няма значение. Време е да започнем с добавянето на предмети в двора. Имаме толкова много варианти за начало, че не знам откъде да започна. Може би ще купя две ето такива и ще ги сложа до вратата. Майко мила! Това е високо колкото вторият етаж на къщата! Окей, отказвам се от него. Бе, то си е писало, че е 5 метра. Аз къде гледам? Ето това би трябвало да бъде идеално. Нека пробваме да го поставим едно тук и едно от тази страна. Чудесно! Мисля да наредя и ето такава пътека от камъни, която да води до някъде. Знаете ли какъв е проблема? Че трябва да поставим всяка една плоча ръчно. Ужас! Това ще ме побърка! И така, основната пътека е готова, тъй като насам няма много място, ще се наложи да продължа само с по една плоча напред. Мисля, че до тук е напълно достатъчно. Нека сега разгледаме какво имаме в архитектурата. Мощчета, някакви други интересни неща, които не знам как се казват. Охо, шатрички, стълби и това е всичко. Аз мисля да си взема ето тази огромна шатра, която струва $280. В черно или в бяло обаче. Бялото много ще се цапа. Дайте по-добре черно. И мисля да я поставя ето тук. Дървото минава през покрива и ужас! Нека разгледаме и какви мебели можем да добавим под нея. Задължително ще ни трябва хубава маса. Мисля да се спра на ето тази. В базов ето такъв черен цвят. Ъглите от сиво може би ще ги направя на бяло. Отгоре имаме класическо стъкло, синьо и черно. Не, нека си остане класическо. Поставям я ето тук. Сега ни трябва диванче и може би няколко стола. Ето този диван ще си пасне идеално с нашата маса. Отново базов ще бъде черният цвят, крачетата ще бъдат в бяло и възглавницата отдолу също в бяло. Поставям дивана ето от тази страна, а пък от другите две ще добавя столчета. Добре. Имаме абсолютно същите столчета, което ме улеснява адски много. Защото обикновено не мога да намеря еднакви предмети, но този път са се усетили и са добавили. Отпред, по-скоро ще го оставя така, нека има място. Оле-ле, започва да се стъмва, а аз се досещам, че нямам осветление. Нека се погрижим и за това. Първо си мисля да добавя две, ето така, от двете страни на тези растения. Нека ги включим и да се изключа фенера. Окей, харесва ми как светят. Ето тези пурички ми изглеждат интересни. И мисля да поставя ето тук. Тук и от вътрешната страна. Ето така. Нека сега ги включа и да видя как ще светят. Окей, според мен стана красиво. А тук можем да добавим още една плочка напред. Охо, и вие ли си мислите същото? Да купя къщичка за куче.
Ето така изглежда прекрасна. Само да видя къде ще я поставя, някъде отзад. Ето тук в този ъгъл. Имаме и купички за кучето. И ще ги взема в червено. А, чакайте. Ето тук ще ги поставя, точно до колибата. Охо, тук имаме малка фигура на слонче. Аз обожавам такива фигурки, които могат да бъдат поставени в двора. О, чакайте! Намерих фламинго! Него ще го поставим ето тук. Охо, и гардинско джудже. Накъде без него? Ще го поставя тук до колибата, да му бъде като пазач. Сетих се, че не съм добавил нещо много важно до колибата на кучето, а именно осветление. Може би ето така от тази страна, за да не му блести отпред. Включваме тази лампа и виждаме колко яко се получи. Нямате след да добавя и лампи около пътеката. Може би ето така поръбчетата ще бъде напълно достатъчно. И ето тук последна. Нека ги включим. Мале, стана наистина приказно. Имаме и малка фигура на бухалче, която едва видях. И тя ще бъде поставена ето тук. Всъщност една идея по-наляво, защото е точно зад лампата, пък иначе. Можем да добавим и една скаричка. Ето от тази страна. Да не се гледа много от улицата. Имаме и от ето тези, които не знам как се наричат, но мога да поставя едно такова някъде... къде да бъде? Тук. О, имам още едно такова, което е като петел. Нека го поставим него ето така. Слагам една огромна люлка, която обаче трябва да бъде сглобена. Еха. Така. Въжета. Това. И готово. Познайте какво намерих. Къщичка! Добре, този пясъчник си заминава и на негово място ще поставя ето една такава къщичка. Слагаме, сега пак трябва да я сглобим. Окей, нека видим как ще стане това. Изключително елементарно. Мисля, че идеята ми за тази част на двора стана много добре. Нека сега се прехвърлим от другата страна и да ви покажа тук какво съм наумил да направя. Това басейнче усещам как цялото ми семейство ще го обикне. Уху! Пляк! А сега около него ще добавим и доста други неща. Като да речем две ето такива люки. Така, едната я поставям тук. Другата ето така. Отпред ще добавя един хамак. Тъй като басейнът ще може да се ползва и през нощта, ще добавя една лампа тук. Нека я пуснем. Абе, честно казано не свети кой знае колко, ама нека я има. Да не забравим да си направим и пътечка до там. Имаме къща за инструменти, която е доста скъпичка и по-голяма отколкото очаквах. Тук някъде ще мога ли да я събера? Да речем в ъгъла. О, чудесно! Така, поставяме и сега да я построим. Това нещо ще бъде... Чакайте! По-малко отколкото изглеждаше? Защо ме прецакаха по този брутален начин? Входната врата? Те всъщност са две вратите. Окей. Бум! И готово! Оу! Дори мога да влизам вътре! Хе-хе! Това е много яко! Единственото, което не са направили като хората, е, че не мога да я поставя плътно до стената. Изглежда, че от тази страна съм тръгнал да слагам люлящи се неща. И поради тази причина смятам да добавя ето тази люляща се пейка. Добре, нека я сглобим. Бум! Заковахме в земята. Мале! Какви болтове! Въй! Това е огромно нещо. Тези двете, пейката и готово. Интересно ми е дали този чадър ще бъде висок. Нека видим. О! Ще бъде идеален! Поставям го ето така. И някой може да си стои тук цял ден без да се притеснява, че ще изгори от слънцето.
Тази вятърна мелница много ми хареса. Мисля да я поставя някъде. Ето тук. Просто не обичам да има предмети, които са централно пред вратата и затова я сложих една идея в дясно. Хора, преди да приключа, нека отново направя една бърза обиколка, за да разгледаме какво направих. Наистина има още доста свободни пространства, но те ще бъдат запълнени с времето, защото в момента не ми хрумва нещо хубаво, което може да бъде поставено там. Ако ви имате някакви идеи и предложения, моля напишете ги долу в коментарите. Ако клипът ви е харесал, не забравяйте да пръсте лайк бутона и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Bye-bye.